Оставете яйцата на мира. Изберете си топ марка протеин с огромни намаления само по време на Велик ден промо в Сила БГ. И не само. Хранителни добавки и спортни аксесуари с отстъпки до минус 80%. Безплатна доставка за всички поръчки над 20 лева и цели 10 нива на подаръци при поръчки над 50 лева. В пратките си ще откриете и промокод, който да въведете тук за още подаръци. We'll be right back.